Здравейте в първия епизод на Clash of Clans. Ето ми моя град. Както виждате. Фул са просто. Имам толкова малко ресурси, защото си ги... За какво си ги бих сложил? Един строеж. Взети първи строеж. И сега събирам древен. Аз вече имам... Сори хора, прекратно съм капника. Вече имам една кола, трябва всичките да станат така, после ще ги апгрейдвам на левел 10. Сега да видим. Корастър са такива, които имат ресурс и който може да бъде ограбен, а не такива, каквито ми изсипват тук. О, хора! Чакайте. То са идеален. Браво, човек. И то хора, забравяйте, армията ми струва 16 000 елексии. Тази атака, ако видите колко ще спечеля, чуйте по колко съм си умножил. Да. Не ми сака за купите, защото те не са важни. Чакайте да направим още едната атака. И почваме другата. Фак. Ми дадохме на пича 23 купи, не ми трябва. Не, на този нещата само складват. Не. What the fuck? Yes. Yes, this is the feeling. Тук е капката. Хора, просто не знам как може сме толкова много хора. Буквално взема абсолютно всичко, което може да вземем. Ето виждате. Почти по 200 000 за атака, която струва. Чакайте сега ще продавам, която струва 15 200. Ето защо ми се е изхабила капката. Но аз я наваксах 2 атаки, спечелих половина. Но заради това апгрейдвам трочета, защото тактиката ми изисква трочета, не каквото и да е било друго. Но следващата, т.е. последващата, защото вече направих следващата атака, ще е full archery, хора. И ще видим какво ще се получи, защото не знам. Мисля, че ще се получи добре, защото
трябва да се получи. Арчете с юнайни. Са ефти. Добре, нали това? Апгрейдвам. Хора, апгрейднах бараката, вече имаме индивидуални. А сега съм ние нарочно с статка не избираме слаби кланове. Това ще си приятелно. И влизаме в тях. Но аз, татко ми и още един сме силните в този клан. Ето гледайте, това съм аз. Това е баща ми. Той е мега про. Заради него съществува клана на практика, но аз съм втория сила. Аз и един друг сме втория, и то Марио. Той има само много купи. И то с Марио. Дет не играе играта, да му еба майката. Не играеш играта. Кажи ми майка, защо не играеш играта? Както видите хора, той не си отварял играта от 50 години. Левел 3 само, левел 4 просто толкова зле. Нещата само, че направо само да се уредя съм отложи. Кил съм зле, ми всичко му е пълно. Беги на беги. Готова му армията, пък то спичко ще е тук. Не знам, има и още няколко човека в моя клан. Те не са някакви мега прота и не се развиват. И стате ще се махаме. Защото няма си да в клан, в който никой не се развива. Като ако иска да се рие само. Ето е, да не са споглеждали тъхтите, дали са ги атакували. Ето този X-Max 3. X-Max 3. Това е от Коледа, хора. Да. Точно си отваря играта от предишната Коледа. Аз се гръмна, хора. Много. What the fuck. Супер. Или просто си го е пазил. Армията не е готова. Нека да идваме на Аллахо. Чакайте. Имаше много злато, но имам идеята да спечелим 1000 елексир. Злато, а спечелиме много повече от и двете неща. Давайте! А така. Кой е щастливия модел? Златото му е в тях и мисля, че си изпълнихме. Хора! Дърдери! Давайте! Прочета! Вярвам за нас! Изпусна омазането на това. Yes, хора. Не знам какво повече иска. Не знам какво повече иска. Ще имам стъпи, съм замазал да спрем.